Господин Младенов, слушаме ви, много се радвам да ви чуя. Тук сме в студиото с господин Самуил Ардити, наш сънародник от държавата Израел, и с Костадин Костадинов. Сега ще покажем и снимките, които вие ни изпратихте, които на практика така будят възмущението и ваше, и наше. Добър вечер. Добър вечер на всички в студиото. Да, чуваме се. Ще ви помоля да разкажете това, което се случи с това, което вие установихте с другите членове на Българския културен клуб в Скопие. Значи така, ланската година за Великден аз документирах 4 гроба, войнишки гробове, офицерски гробове в струмишките гробища. Тази година съвсем случайно намерих още 2 гроба и знаех, че има още гробове. Така да организирах моите хора от клуба да дойдат в Струмица, организирано да направим това, да документираме, да направим снимки, да изпишеме всичките надписи на паметните плочи, да отбележиме къде са заличени надписите на паметните плочи. Значи намерихме още 6 нови, още 6 гроба, които до сега не бяха евидентирани от наша страна. На всичките тези са направени фотографии. Сега в момента, извиняйте господин Куртев, извиняйте господин Младенов, в момента даваме точно снимката с паметника на свещеник Габро Валиев и точно с това повредено място. Ще ви обясня сега как се случи да намерим този паметник. Братът на покойния Димитър Галев, който написа книгите за Тодор Александров и Белия терор, идва при мен често и поговорихме си за акцията, която проведахме на струмишките гробища, защото той е по-възрастен човек в по-отминала старост. Не можеше да дойде този ден с нас, но ми разказа за гробът на свещеникът, който се намира в черквата в село Робово. Така да се договорихме, отидахме на лице место. Това, което видахме, това е нещо, което не личи на интелигентни хора да го работят. Заличено е надписът, където пише за българщината. И това е направено не пред много време, преди настъпването на плурализма в Македония. Значи в ново време. Не е това за време сръбско. Некой да го е направил, направено е сега. Да. Имало е кръст. Дали е бил меден, вероятно е бил хубав кръст. Кръстът вече го няма. Имало е някакъв свещник, исто така, и него вече го няма. Това е много тъжно, което казвате, че и в момента се рушат паметници и че думата българщина някого толкова го вбесява, че той посяга на едно такова място, нали, това е просто кощунство, това е мародерство във всяко едно отношение. Това е в новото време, значи не е за време сръбско, докато паметниците, които се намират в струмишките гробища, те са унищожени за време сръбско. На всички преземена там има додавки ИЧ. Дали, че това са някакви сръбски офицери, което просто лудо. Много от надписите, където и не можехме да дешифрираме, защото са изцяло заличени. Това ще бъде всичко обявено на сайта на клуба. Всичките снимки, има над 50 снимки на гробовете на паметниците. Да, ние ще изпишем... Паметници не са срутани, но писмата са заличени. Да, наистина това е нещо, което може да се види на сайта на Българския културен клуб Скопие. Той се посещава от много хора от Македония, но от много хора и от България. И също една от тези територии, където тече дебата за истината и се налага истината, за което аз много благодаря на клуба и на всички, и на вас лично, господин Младенов, и на братята Резински, както ги наричам аз, като братята Миладинови. Изобщо не мисля, че преувеличавам, че се шегувам, тъй като Мирослав Резински и досега е в затвора, доколкото аз знам, и Мариан
е много сърцато момче и за Асен, и за Деян, и за всички симпатизанти на клуба мога да кажа само много хубави неща. Може би Костадин иска да добави нещо. Аз какво да кажа, това, което виждам в момента, за съжаление, не е нещо ново. Ново, да. Виждал съм го и на други места, виждал съм го в Гърция, виждал съм го в Сърбия. Лошото е обаче, че продължава да се случват тези неща и до ден днешен. Айде да кажем, че е имало някакво основание в един определен момент, че е имало някакво настървение, че е имало някакво желание за мъст, за отмъщаване към нас, българите и така нататък. Той го каза най-добре, господин Младенов, сърбите. Да го кажем, да се опитаме да намерим някакво оправдание за тези вандали. Но истината е, че това, което виждаме в момента, няма оправдание. Не може да посягаш на гроб, в крайна сметка никой не воюва с мъртви хора. Това е толкова кощунствено, че просто трудно е да се намерят думи. Господин Младенов, ще ви помоля още нещо да кажете на нашите зрители, какво ново прави клуба? Само да додадам още нещо. Да. Оправдание за хората, които са унищожили паметника на свещеника, абсолютно няма, защото това са наши хора. Да. И това е направено в днешно време. Не е това за време сръбско. Друго е това, което са работили, което са правили сърбите на паметниците за време сръбско, нели? Но в наше време да се заличи текстът на паметника, това е ужасно. Какво прави клубът в момента? Това, което можем и колко ни позволяват средствата, ние правиме. Казахме, имаме намерение да направим няколко брошури с помощ на наши хора от България, от Македония, но за всичко това си трябва време, трябват средства. То трябва да бъде направено и ние ще бъдем много благодарни да се появят такива брошури, може би някакъв бюлетин на клуба е хубаво да има, тъй като Българския културен клуб е една организация, която доказва просто своята добронамереност, своята обективност и своята наистина дълбока българска природа, исторически мотивирана. Благодаря ви специално Стараеме се колкото можем да дадем прилог. Благодаря ви. Благодаря ви и поздрави на всички наши сънародници в братска Македония. Всичко хубаво. Сега, господин Ардите, виждате, че ние вече се говорим спокойно с хората от Македония, че там има хора, които се чувстват, не само се чувстват, които могат да кажат смело, ние сме българи, имаме културни инициативи. Това беше една такава организация. Колкото знам, има българска партия в Скопие. Българска партия точно няма. Или пробългарска. Не бива и да има, тъй като там всички партии, с изключение на албанските, в крайна сметка са български. Какви други да бъдат? Не, пробългарска. Пробългарска. Надяваме се, че всички ще станат пробългарски. Нека да включим и нашите зрители. Аз се извинявам, че малко така, поради разговорите, поради това не сме ги забравили, но ще ги включим малко по-късно. Още нещичко да кажем около тъканта на тази културна политика, която водите в момента и която и ние се опитваме в СКАТ да водим, и не само ние. Това, което спомена Лазар Младенов, един от най-достойните българи в момента в Македония, председател на Българския културен клуб в Скопие, за тази тяхна идея да издават брошурки, да издават бюлетини е изключително похвално, защото това е начинът в крайна сметка. А на какъв език трябва да бъдат издавани? То е ясно, че е български, но на коя норма на българския според вас? Няма лошо да бъде издавана и на македонска книжовна норма, няма лошо да бъде издавана брошурката и на съвременната българска книжовна, или ако можем да ги наричаме за по-така удобно, източно-българска и западно-българска в някои от участниците на форума на Българския културен клуб с скопска и софийска норма. Да, може и скопска и софийска норма. Български език в крайна сметка има една призната официално и от БАН, и от Института по български език норма, която е различна от книжовната и това е нормата на българите в БАН. Тя не е точно софийска, е ново източно-българска, търновска до голяма степен, но да. Така че това е начинът, там трябва да се води разговор, но истината е, че само с подобен тип действия и с подобен тип поведение няма да се случат нещата. Нека да чуем само един зрител.